Здравейте, мили мои приятели! Много се радвам днес вечерта в 8:16 по време на един филмов сериал "Милост". Сега аз искам да си поговоря за вас, за отношението ни към нашите родители. Има хора, които пропушват още на 7-8 години, което това изобщо не е правилно. Те проявяват злоупотреба с алкохол, което е безразсъдно. Аз до сега, признавам си, може да съм изпивала, нали, да съм си опитвала на мама и тати виното, но вярвайте ми, така не съм правила. Сега ще ви покажа едно камъче, което според него се спира пушенето. Здравейте отново. Ето го камъчето. Ето отдолу. Когато хората пушат, опитайте, но не искам да ви казвам да опитвате, защото това е ужасно. Когато майка ви и баща ви пушат, или по-големите, които сега гледат това клипче, и които пушат, разбира се, когато пушат цигарата, да вдъхнат малко в носа си. Тогава някакво чувство изпитва, като че започва да те боли гърлото и най-вече цигарата ти става се едно пиеш с извинение неприлични думи. Така че тия, които пушат, нека да пробват, ако искат. Аз никой не задължавам. Просто ето камъка в кутийката, където си стои. Когато моят дядо да пуши, и аз му дадах този пример, и той така, аз възстанових, че като смъркаш, получава с някакво чувство, и той още на втория ден, когато искаше да си дръпне цигарата, просто си сложи, нали, тия значки, дет ги продават тук, и се носи един месец. И спря да пуши. Това е един навик, който много трудно може да се премахне. Започнеш ли веднъж, край. Колкото и да се опитваш, не можеш. Някои хора го правят само да се покажат колко са готини, но това не е чувство за готиност. По-добре е да се облечеш супер разгорено, но не казвам, че това е добре, отколкото да ходиш с цигара в устата. Това са просто някакви там кифалински истории, така ако мога да ги нарекам. Има момиченца, които сядат, четат книга или пък учат сега. Тия, които учат постоянно, са начат добъри. Или четат роман или нещо. Има такива деца, които се занимават повече с интересите си, а има такива, които искат да се покажат колко са красиви. Това ни беше клипчето, в което ние говорихме за пушенето. Сега малко да поговорим за алкохол. Сега ще ви дам пример. Примерно, когато вземете един дезодорант, аз взех Very Beautiful. Ето Beautiful. Ако пръснете малко или ако тук подрехте малко, с пръснете ще усетите, или като почнете и така да фъскат и с цялата стая. И чакайте 3 минути и ще видите как ще ви задушава това нещо. Същата е с алкохола. Когато го изпиеш, знаете ли, че аз научих от интернет, че това се пръска в специални химийски истории. Някакви, нали знаете, къде се слагат тия отварите. Вътре се слагат
в някой, примерно, да дам пример, водката. Пръска се такова, слагат се някакви захарни изделия, някакво така да плодиш. А виното е естествено алкохол, който съдържа грозде. Да, бялото вино, бяло грозде, така поне аз мисля, а червеното вино, червено грозде. Или по-скоро, не, т.е. не от сливи се правиш ракета. Тъй, че най-подходящо е към 15-16 години да започнеш да... Нормално е, тогава си в тинейджърска възраст. Ако имате някакви въпроси, които да ви притесняват, може да споделите с мене. Сега ще ви дам аз моя Facebook профил. Ще опитам да ви го кажа сега. На български главна буква Geri.B. главно Б, Димитрова. Ако не стане, пишете на Схан. Не знам, така ще го продиктувам, защото не знам как се произнася на немски. Схан е така с... сега ще ви го напиша тук на моята дъска, на която си определя нашите серии, които аз пращам. И качвам. Сега ще ви покажа как се пише. Опа, завърших. Сега ще ви покажа. Вау, бе. Хора, смешно е да не знаеш как се пише. Вау, бе. Ти се дъбе. Не знам, някак го измислих. Всъщност значи готина и стилна на немски. Ето. Ако не ме намерите, ще пробвате и така. На български, естествено. Димитрова. 2 хикса ще напиша, че 2 пъти се пише. Ето. Моля ви се да ме видите нещо, че не знам как да ви го напиша, още не съм проучила. Нова съм. Явно, май нищо не виждате. Ще стане ли според вас? Аз така си мисля, някой да вижда. Ето. Така, Димитрова 2 хикса, пак ще го такова. Хора, наистина, дано да сте видяли, защото не знам по какъв друг начин би го показала. Много ви благодаря за клипчето. Много прекрасни моменти, обясни ви за употребата с алкохол, с цигарите. Един съвет от мене: не почвайте да пушите от ранна възраст, защото дори да умрете, в гроба си ще имате цигари. Казвам го с извинение и в кавички. Очаквам вашите въпроси и вашите коментари. Аз ще отговарям на тях публично пред всички. Искам да ми зададете въпроси, които най-много ви впечатляват. Дадох ви фейсбука ми и искам да ми пращат само момичета. Момчета аз не приемам, да знаете. И там може да ми зададете лични въпроси, на които аз да ви отговоря. Разбира се, правя си страница във Фейсбук. Там ще качвам моите клипчета в YouTube. И там също ще можете да ми задавате въпроси. И от мен една прекрасна и спокойна вечер. Но още не сме приключили. Поне още едно клипче ще имаме, за което ще говорим колко е скучно в час по музика. Повярвайте ми, на мен изобщо не ми е скучно. Музиката ми е в кръвта и ще желая някой от вас да изпее някоя песен. Да ми я прати лично във Фейсбука. Довиждане! Много благодаря!